там. Искам да поздравя дамата, която може да направи всяка жена красива. Това е Албена Александрова. Тя е тук. Моля вашите аплодисменти за нея. О, наша Албена Александрова, бронетка, който заедно с Нинки. Има красив розов плик с кракоделче, който пише... Страхотни подаръци има за нашите гости и за нашите наградени днес. Страхотна бутилка вино получиха от винарска изба Вила Фера. Подарът се много, много ни... Аплодисменти! Поздравявам! Благодарим на нашите две красиви и водещи бундинки. Модата е красота, изящество и изкуство, което вдъхновяват талантливите дизайнери. Носител на приза Диамантите на Пеперудът, категория дизайнер блондин, се връчва на господин Цено Гутов. Моля, заповядайте на сцената. Това е дизайнер блондин, който сме гордеем. Аз Асира, искате да се целуват всички, какво е паред блондинки. Анджи, ти си сега да целувка, Тело. Целувки за всички блондинки. Вижте сега как ще го целувате другите блондинки. Има специални награди. Нашата категория. Бал на блондинки 2008, титлата е за вас. Вие сте наш дизайнер блондин. Искам да поздравя всички в залата и да ви кажа, че има един стар виц и веднага ще ви задам въпрос с този виц. Защо вицовете за блондинките са толкова кратки и късички? Има специална награда от Велмар, едно хубаво, красиво колие. Бързо отговаряйте защо. Адриана Цанева, вие искахте колие от него. Адриана, отговаряйте на въпроса и лати тук веднага. Да, има ли знае отговора? Тя знае, тя брюнетка. Госпожа Царева, ще се присъедините ли да ни кажете отговора? Една брюнетка. Госпожа Царева. Отговорът е единствен. Той е задължителен. И той е... Това е да си брюнетка, дами и господа. И аз съм скрита блондинка. Пускаме реклами. Нямайте, реклами пускаме в момента. Между другото, Мариана не поиска да не пожела да даде правилния отговор. Това е, за да могат брюнетките да разберат вица за блондинките. Уважаеми дами и господа, искам да видите чаши. Искам да видя усмивките ми. Искам да благодаря на всички тези, които успяха да организират този невероятен фантастичен празник. На красотата, на успялата, красивата, русата жена. Рекламите като момент, извинявайте. Чашите са вдигнати с великолепните вина. На здраве за Оля, на здраве за всички блондинки, на здраве... Секунда, почне се свържи рекламите. Чакайте реклама и тук имаме... Ето специален подарък. Вижте какво прави един блондин дизайнер. Вижте сега. Между друго, Адриана има скоро рожден ден, да знаете. Адриана, тази вечер сигурно Пеперуда не е кацала на твоето рамо, на моето кацна. Значи заедно двамата ни кацнаха Пеперуди. Моето щастие и моя късмет дано да излезе, но твоя излезе тази вечер. Има специален подарък от компания Велмар. Мога ли да ти го сложа? Колието исках да кажа да сложа. Аплодисменти! Още един път вдигнете високо чаши с великолепните вина на винарска изба Вила Винефера. Тези великолепни вина тази вечер са поднесени специално за вас от тази изба. Това разкошно колие. Аплодисментите не виждам за красивото колие, за прекрасната реклама, която дамата направи. Тече реклама, вижте как отива на Адриана, вижте. Моля, ето, нашата красива телефонна любов. Заповядайте. Аплодисменти за Цено Вутов. А сега моля на вашето внимание едно невероятно дефиле на марката Триумф.
женственост, класа, изящество. Стилът има само едно име – Триумф. Световният лидер в производството на луксозно бельо представя актуални модели от колекция Пролет-лято 2008. Принцеса, Лолита или завладяващо изкушение. Всяка дама може да избере своето модно превъплъщение с Триумф. Ванилия, розова пудра, мляко с кафе – това са вашите нови любими цветове. Аплодисменти за наистина прекрасните модели, които видяхме тази вечер. Сега разбирам защо всичко, което прави Триумф, е любимо на блондинките. И не само за тях. Аплодисменти за прекрасните модели на Визаж, за Грима се погрижи, Иво Жиков и неговият екип, а русите коси са дело на Дима Стил. Аплодисменти още веднъж. Защото Дима Стил разбира от блондинки.